А ние сме умничета! Здравейте, приятели! Готови ли сте за игра? Днес ще откриваме различни неща, свързани с Хелоуин. Нека да видим кой се крие тук. Да започваме. Кой се крие тук? Аз светя през нощта. Изглеждам като голяма топка. Идвам, когато си отиде слънцето. Познахте ли кой съм аз? Аз съм луната. А кой се крие тук? Аз имам черна козинка. Летя наоколо през нощта и спя с главата надолу. Познахте ли кой съм аз? Аз съм прилепът. Време е за ново същество. Кой се крие тук? Всички ме чуват, но не всички ме виждат. Много често плаша хората. Мога да минавам през стени. Кой съм аз? Аз съм призракът. А сега кой е тук? Аз се появявам по пълнолуние. Аз свия срещу луната. Приличам на вълк, обаче не съм. Кой съм аз? Аз съм върколакът. А кой ли може да е тук сега? Аз имам големи очи. Аз лувам през нощта. Аз съм вид птица. Кой мога да съм аз? Аз съм бухалът. А кой ли може да е това? Аз съм вид фенер. Аз съм оранжева на цвят. В мен слагат свещ. Коя съм аз? Коя може да съм, ако не е тиква? Ето го и новият герой за днес. Кой ли може да е това? Аз имам голям нос. Имам голяма черна шапка. Аз летя на метла. Кой мога да съм аз? Аз съм вестица. И последния ни гост за днес. Кой може да бъде? Аз нося лош късмет. Имам черна козина. Моите зелени очи светят през нощта. Коя ли съм аз? Аз съм една черна котка. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. И натиснете палцето надолу.